приятели, аз съм Георги Пармаков и днес съм ви подготвил едно много интересно видео, което ми се искаше да направя от много дълго време и най-накрая успях от няколко месеца, така че сега ще видите крайния резултат. Това до мен е Анди. Анди, здравей! Ти с какво се занимаваш? Аз съм .NET Developer, backend в една голяма българска банка. На български? На български съм програмист. Програмист. Кажи ми, какво ми писа за първи път? Помниш ли? В имейла. Не съм сигурен точно какво беше, но идеята беше, че исках да подготвя една изненада за приятелката ми и изненадата стана перфектно. Добре, от колко време сте заедно? 9 години почти. 9 години, бая време, така че дошло е момента да следващата стъпка, крачка, как се казва. Сега е момента да кажа, че идеята на Анди беше той да изсвири една песен и да я изпее преди да предложи брак на приятелката си. Правилно ли го казвам? Да. Така, как ти дойде тая идея от нищото? Не беше от нищото, от много време го мислех. Исках да е нещо малко по-специално. Не съм особено музикален човек, не мога да свиря на какъвто и да е музикален инструмент, нито мога да пея. Това направи знаната още по-голяма и интересна, защото определено не беше нещо, което тя очакваше от мен. Песента, коя беше, която реши да използваш за предложението? 7 дни на молец. Добре, как се спря на тази песен? Първо исках да е нещо, което да не е чак толкова завъртяно, както казах, не съм особено музикален, не мога да пея особено добре. Затова исках да е нещо, което да мога да направя и да не искам да си избуда ушите. Тук е важно да кажа, че Анди наистина нямаше никакъв опит с свирене, с пеене, така сме почнали от нулата и сме го изградили до момента, в който той е успял да направи едно цяло изпълнение, бих казал, доста така уверено. На много добро ниво, според мен. Раз, два, три, четири. Не се получава много. Дълца. Раз, два, три. Добре, получи го. Последните ми опити не пред нея бяха много добре. Да. В интерес на истината, когато да е момента, доста се притесних, неочаквано дори за мен, но въпреки това успях да свърша работата, така че... Това е най-важното. Да кажем сега за китарата, как я избра? Китарата ти я избра. Това въпрос си го подготвих предварително. Вижте видеото в описанието, защото и още няколко хора си я взеха и всички са супер доволни от нея и мисля, че Анди е супер доволен, затова не му е платено да го каже, кажи, че си супер доволен. Да, определено много съм доволен. Нещо друго, което беше супер важно е, че тази песен на молец се свири с каподастър, т.е. взели сме каподастър, взели сме тунер. Също така, отиде ли на лютиер, като получи китарата? Да. Лютиер е човек, който се занимава с китарите, да ги поправя всичко, нали, каквото е нужно. В случая е направен, мисля, че сетъп и сменихме струните с по-тънки. Съвета ми, ако сте взели китара с метални струни, е да почнете с размер десетки. Защото 11-ките, с които съм аз, са за по-напреднали и ще ви бъде голям зор, така че десетките са идеалната среда и се свири много лесно на тях. Много е важно инструментът да ви е супер удобен от началото, защото ако не ви е удобен, само ще седи във ъгъла и ще събира прах, това ви го гарантирам. И трябва да го гледате някъде всеки ден така на стойка, да седиш, да си казвате, искам да свира на това нещо.
Хайде викай ме по име, просто погледни ме. Той е живота, та. И почва пак. Така, ориентираш се, ако искаш да го раздробим още. Горе-долу на практика е малко вече, обаче трябва да сменим акорди и... По име. Просто, така, това просто да видим къде да излъча, че не съм го борил. По име. Просто погледни ме. Ти рано си го ударил, аз нарочно ти го ударях отново, за да го чуеш къде се влиза. Ще го направя още нещо. Хайде, викай ме по име. Само много, съспенето много избързваш. Фани го умерено. Това тема, с която свириш, се опитай да го малко, защото го дърпаш без да искаш. Хайде, викай ме по име. Нищо, ай пак. Хайде, викай ме по име. Ето последното трябваше да влезе другия, да. Хайде, викай ме по име. На просто баш си още на този. Да. Просто погледни ме. Това е. Това, точно това си трябва. Раз, два, тоя живот влиза на ито. Тоест, раз и два и на ито нагоре, там влиза тоя живот. И там го пееш наведнъж вече. Тоест, тоя живот ще преминем и после пак ще измине. Може да го почнеш от тук, ако искаш, после ще ги навързваме на 4 лева. Какво беше чувството да фанеш китара за първи път? В интерес наистина не хващам китара за пръв път. Така ли? Това съм го забрал. Като бях доста по-малък, ми бяха взели китара, ходих на 3 урока. Всичко, което тогава практикувах, беше само на уроците. Нямах изобщо желанието да се занимавам с това нещо и следователно китарата беше се украса доста голяма част от времето. Най-вероятно е била класическа. Има и такива нейлонови струни. Няма значение. Нямам представа. Да. Като почнахме, колко пъти седмицата реши да идваш? Помниш ли? Имах преди, че се криех. Ой, за това ще стигна до там въпросите, да. Трябваше да изненада, трябваше да се крия, което значи, че графика ми беше много интересен. Идеята беше 1-2 пъти, ако мога в седмицата. Началото си беше стабилно по 2 пъти и наистина много бързо дропна. В неговия случай имаше смисъл. Това е нещо, което винаги казвам за хората, на които преподавам. Не е задължително да идвате по 2 пъти. Един път е задължително, но 2 пъти трябва да възприемат информация много ефективно, защото на повечето хора ми идва в повече, но Анди определено успява да се справи 2 пъти в седмицата. Разкажи ми, защото аз ти не си ми казал в детайли как си успял да се криеш. Това беше голямо предизвикателство. Или оставах на работа малко по-дълго и се занимавах с някакви неща, където... Това много работи, браво, сега ще му дам повишение. Да, това ще бъде много добре. Ще го пратя на шефовете. Ще беше много трудно. Криех се в гаража, на задната седалка на колата, когато тя не е вкъщи. А къде слага акордите, листите, които ползвахме? Много е трудно за обяснение. Трябва да се покаже. Тоест било си е приключение това нещо. Раз и два, хад и почва. По същия начин бориш, за да влезеш в пенето тук. Просто погледни ме. Да? Той е... Живот ще преминем и Да, ще го разбера. След пак избирам Теб. Това е. Сега го сейваш в хард-драйва и го... Да, само трябва да ми напишеш, защото този хард-драйв много бързо забравя. Опитваш ли с диафрагмата единствено? Изобщо. И това трябва да го мисля. Ама едно по едно, смисъл, ако... Добре, за момента окей. Да. То беше колко се доближава до тяхното, като го дишаш без да дишаш право. Си го докарал. Ако го направиш и с това вече, ще звучи как си трябва. Артикулираш добре, харесва ми, не си... нали? Ясно се чува всяка дума, не си фалшив, не скачаш странно тона на тонове, така че да, за мен това е много добре за мен.
Това общо взето е готово. Нататък обаче ще видим какво се случва, защото много неща се случват тук, сега виждам. Много неща се случват. Час по час най-вероятно ще караме. Ама мини го още един-два пъти и ще продължаваме нататък. Ако те пипна, няма да пусна. Ако... По-обаче е акорда. Не влиза с... Тоест... Ако те пипна, няма да пусна. Ако... т.е. на вкус е точно така, там е следващия. Ако те пипна, няма да пусна. Ако те вкуся, ще пия, ще се пръсна. Ако те видя, секундата стеквам, за да те попия. Това е. Ако те пипна, няма да пусна. Ако те вкуся, ще пия, ще се пръсна. Ако те видя. Да, но звучиш далеч, как това си звучи вече по-добре от оригинала със сигурност, но така ще изкараш истинския звук. Това е, така се прави. Най-малкото, ако дойдат някакви високи тонове, ако не ги подпреш от тук, чао. На следващия ден няма да имаш глас. Ако си ходя на караоке, знаеш за какво говоря. Не съм. Ами така, версус караоке бара отиваш и се размазваш. Почваш на първо слабо. Раз и душите, т.е. Раз и душите танцуват без допи и дума. Червения албум им се връща, им се връща, на им се чито връща. До тук, нали, ще го караме по два реда. Душите танцуват без допир и дума. Червения албум им ме връща. Това е, окей. Супер, още веднъж правим. Танцуват без допир. Душите танцуват. Тона, хубаво. Гледай да не... Якото, че не правиш една много генерална грешка, която е да душите танцу, да го слайдваш тона. Ксено да слайднеш от трето на пето бракаш. Трябва да стъпиш на тона. Душите, не го правя душите. Нали? Душите танцуват. Като тук да натиснеш пракчета по същия начин. Ти ги натискаш и то не излиза. По същия начин с пене. Душите танцуват. Къде си бе? Добре, браво. Душите танцуват без допир и дума. Червения албум ми ме връща. Още малко да остана. Без време е за двама. Да, тук малко не ти стига леко. Двама, за да стане двама, както трябва, подпри го. Малко стави въздух повече, там и го натисни малко повече. Иначе това звучи както си трябва. Душите танцуват без допир и дума. Червения албум ми ме връща. Още малко да остана. Беше перфектно. Точно това е. И свирането, и пеенето много хубаво подпираш, артикулираш. Това е. Това ти трябва. Кое беше най-трудното нещо от целия процес за тебе? Всичко. Всичко, да. Всичко беше най-трудно. Според мен там, дето най-сложно е да двете неща заедно, и свирене, и пеене. Тогава, ако така трябва да говоря, поред номерата, китарата, свиренето, пеенето. Да. Защото не е било само да свири акорди, защото малко ще е нелогично, нали? Той искаше да изпее песента. Тук е момента, който е доста важен. Ние почнахме подред песната, т.е. тя има едни и същи акорди през цялото време. Окей, научили сме ги. Сега обаче песната има няколко части и всяка една от тези части е различна. И имаше куплет, припев, втори куплет, всичко е общо взето различно. Първоначално почнахме цялата песен, едно до да е свири, да е пее, но в последствие, нали, той реши, изрязахме тук едно, второ, трето нещо и много нали, направихме доста така урязана, но доста ефективно урязана, бих казал, защото куплет, припев, нещо такова беше, това ти беше най-сигурното, в смисъл ти си реши кое ти е най-удобно, най-ефективно и никой като цяло не сме в България търси това да от начало до края да я правиш някакви такива работи, така че много хубаво решение, защото наистина няма нужда да се мъчиш, никой не очаква от теб да я правиш от начало до край. Какво се случи в мозъка ти в момента, в който пеенето и свиренето трябваше да ги комбинираш едно време? Първите пъти блокирах напълно. Да свириш достатъчно трудно, да свириш и да пееш
става почти невъзможно. Затова и съм горд от себе си, успях да направя нещо въпреки това. Да, доста добре. Късия диапазон на времето, което имах. Тук бих могъл да го сравня с пианото. Как с едната ръка свирите, тук ми е окей, дясна, изведнъж включваме лявата и мозъка блокира, да пееш и да свириш общо взето същото, защото по същия начин ви блокира мозъка. Какви промени направихме така, че песната да ти е по-лесна спрямо оригинала, помниш ли? Да, тук също ми е интересно нещо, което мога да включа. От началото, даже след първите няколко урока, бях много се притеснил, защото мислех си, че просто аз не съм направен за свирене на китара. Някои акорди не може да ги... доста го убеждавах, че не е така. Отнеми да му набия малко канчето така и успях, мисля, че. Оказва се, че не мога да хвана някои акорди, защото не мога, не защото пръстите ми са били много дебели. Тук е нещо, което го извинявай. Усещам го не често, но от време на време, много са ми дебели пръсти, като кебабчета са... Не е това, да, може да продължиш. Това беше много трудно някои акорди. Наистина, след втория урок имаше моменти, в които си виках какво направих. С какво се захванах, как ще го приключа изобщо това нещо. Почнах да мисля и за алтернативи, ако няма да е китарата. След третия, четвъртия, петия урок, лека по лека започнаха да пасват нещата и въпреки че още ми е много трудно, определено се мога да кажа, че правя неща, които тогава си мислих, че са невъзможни просто за мен. Да, но ти показа воля. Това е, че виждаш, че е трудно, но като го избуташ малко и вече е доста по-лесно, нали, с тези неща. Виждаш, че не е нещо непостижимо, но ти просто влагаш време в къщи. Това повечето хора да ви кажа, не го правят. Аз им казвам, да, мини го по-малко на ден. Няма в колата в гаража, но да. Не, ето виж, дори в този случай ти пак си успял да намериш вариант, нали? Защото не може да разчитате от урок на урок, че ще има резултати. Ще има нещо там, ама не може, трябва да можете и без мене да се оправите. Аз съм тук да ви бутна малко. Това е моята задача. По-скоро аз не е толкова сложно да се ориентирам. Трудно е това. Гадно си е. Сега тичам за притча и вличам се пиша и кича се пишно и питаме някакъв чичко, наред ли е всичко? Ти го знаеш добре, просто трябва да го напаснеш с колец. Това ти трябва. Душите танцуват без допир и дума, червения албум и ме връща. Още малко доста. Нищо бе, супер. Все пак доста неща искаш да направиш, така че повечето хора си имат някои свирите и си пеят, така че... Аз съм... нито мога да пея, нито мога да свиря така. Ще можеш. Ако те пина, няма да пусна. Ако те вкуся, ще пия, ще се пръсна. Ако те видя... Ако те пикна, няма да пусна. Ако те вкуся... Готино, но не е това. Ако те пикна, няма да пусна. Ако те вкуся, ще пия, ще се пръсна. Ако те видя, секундата степвам, за да те попия. Браво. Окей. Това си е много сръзан напредък. Как да му кажа, че ме обичаш и в понеделник и в моята страшна зима ти поле от слънчогледи и макар и как високо съм, но ти си моя сенник. Моят душевник, къде те намерих? Дай ми 7 дни да си припомняме спомени, 7 дни да седим и да спорим, 7 дни безгрижни разсеяни. Разсеяни. Не е високо за теб, подприло просто. Безгрижни разсеяни. Подпираш. Разсеяни. И точно не е високо това. Подприло просто ще стане. Напред звука в зъбите и отваряш хубаво устата. Дай ми 7 дни да си припомняме спомени, 7 дни да седим и да спорим, 7 дни безгрижни разсеяни. Да, това е подприло. Много леко стягаш, но просто трябва да го тренираш това. Промените, които направихме е, че свалихме темпото. Оригиналното беше 91, мисля, че нещо такова, ние го свалихме надолу-горе 60-70, което е постижимо, защото да го пее в оригиналното темпо и да го свири много идва,
А и ако вземе реален пример, Молец имат китарист и те си пеят отделно, така че нали, не мога да ги съпоставяме двете неща. Единият акорд го сменихме, втория принципно е до мажор, сменихме го с ми минор, защото много по-лесно е да прави смяната Анди. Може ли да покажеш? Да, принципно не е с пета свободна, но няма значение. В случая сме направили една лека смяна, защото пак звучи много сходно, но е доста по-лесно за свирене за него, така че няма нужда да се мъчи и хората като цяло няма да кажат, ама тук е до мажор, нали? Това не се случва в нашата вселена, в някоя паралелна може би да. Друго нещо сега, и с пеенето ти беше нещо ново. Аз първо какво направихме на пианото, исках да видя какъв диапазон имаш. И той е нали, съвсем нали, нормален, нали, така ограничен, защото не си развил още нали, гласните, вокалните възможности, но гласът ти е значително по-висок от моя. Моят е бас баритон, ти стигаш нещо от сорта на фа диез, сол лесно, т.е. ти си висок глас, от сорта на Шон Мендес, Ед Ширан някъде там си ти. Така че тази песен като цяло ти е доста удобно ти идва. Реално видяхме и направихме няколко теста. Оригинала в до минор песента, ние сменихме в до диез минор, там се оказа, че имаме малко по-удобно, т.е. вместо да е на трето пракче оригинала както е, на четвърто пракче дигнахме леко песента и така видяхме, че това е най-добрият вариант за Анди. Колко често успяваш да се упражняваш в седмицата? Имаше седмици, в които успявах по 3-4 пъти, имаше седмици, в които не успявах и един. Това, че трябваше да се крия, много усложняваше нещата, където успех да хвана на 15 минути. Било ли на ръба в някакъв момент да те хване? Имаше някои доста напечени моменти, но успях да... Успях. Пак на себе си се вричам. Не мразя цвете мое, просто не се обичам. Родени от чужда болка, пак на себе си се вричаме и пак си обещаваме какви няма да бъдем секунди. След срока на годност пък смиваме горчивия въглен. Кораж, кораж, моя милост, те си казвам всеки път, когато трябва да ме носиш на ръце. Още сичам, искам да пиша, още тичам, а не искам да дишам, още дърпам, а трябва да пусна, още само да душвам. Искам да Едно правило, не трябва да пълниш всяка секунда с нещо. Паузата също е много силен инструмент, нали. В случая това не ни интересува, особено просто да ти кажа, нали, че генерално като ходиш на концерт в България, с изключение, нали, постоянно барабани, китара, всичко, всяка една секунда е запълнена. После си пускаш Шери Клептън, няма човек, смисъл, половината време всички мълчат. Нека да остане малко да няма нищо там, не му пречи. Малко пауза, малко дишане. От после, бях то бъркал, на после е този акорд. Значи, от после до ми изпълняваш, нали? Като кури дърво, преплетени в молитва, пръстите ми в едно, пак към тебе викат. Като кури дърво, преплетени в молитва, пръстите ми. Ако искаш да го разграфиме, да ти е както искаш да го направиш. Дали искаш да е едно към едно с оригинала като част. Всъщност това не идва край, така ли? Случва това няма, това са всички части. Това е само началото. После виж в оригинала как е, в смисъл не съм ги гледал коя след коя част е. Мога го напасвам абсолютно, принципно ако завършиш с това и си почна. Работиш го колко. Една седмица, някакви срокове хубаво да се поставяме. Една седмица го работим и след това фащаш без акорди. Все едно от лирикса си го праснал. Текста пред тебе хубаво, но вече няма да нямаш акорди. И след това махаш и текст. Това ти е финалното ниво. По-добре ти равно в момента можеш мислиш без нищо, но по-малко ще ги махаме, като колелата на помощните колела на колелата. Супер, ето, видя ли, че е възможно? Да. Как се чувстваше в деня, в който трябваше да се случват нещата, да предложиш, да го изпириш това нещо, да го изпееш? Всъщност ние бяхме тръгнали на почивка, тя не знаеше къде отиваме, знаеше, че отиваме, мислиш, че отиваме на място. Ние също отивахме на съвсем различно място. Това добави допълнителен стрес към всичко. А как спира китарата?
И това беше в последния момент, казах, имам изненада в багажника, просто не отварях багажника. Не й давах изобщо време да мисли за каква е изненадата. Беше доста голямо напрежение, тя беше доста щастлива, че сме на почивка, не сме на работа, ще починем, ще се наслаждаваме на свободното си време. Аз бях под едно постоянно напрежение, че трябва да свиря сега. Ще объркам Дото? Не може. Но всичко си мина както си трябва, така че това е най-важното. Това вече мина, обаче през това време в един момент малко отписахме песента и почнахме да вземем доста основни неща. Сега това по принцип е супер необичайно, ние директно от първия урок да почнем да учим песен, да кажа. Това принципно не трябва да се прави, но имахме много ясна задача и директно се почнахме с нея, защото трябва да покажа първо постановка, правилно, което да, показах я, но всички акорди, малко пентатоника, малко теория и в доста по-късен етап долу-горе на третия месец почнахме да го учим тези основните неща, т.е. ние какво взехме от основните неща, малко теория почнах да ти обяснявам, акордите, с пръсти всъщност малко те научих, да, също ти за тази песен с пръсти. Другото нещо, което да сменихме генерално, принципно с всички, които свирим, първо ги уча с перце, защото е доста по-лесно, но тук той реши, че наистина е по-автентично с пръсти да го свири, защото оригинал е с пръсти. Така че така го наместихме още в началото, но Анди се справи много добре и бързо ги чатка нещата. Дай ми 7 дни да си припомняме спомени, 7 дни да седим и да спорим, 7 дни безгрижни разсеяни. Ако те пина, няма да пусна, ако те вкуся, ще пия, ще се пръсна, ако те видя, секундата степвам, за да те попия. Хайде, викай ме по име, просто погледни ме, този живот ще преминем и после пак избирам теб. Хайде, викай ме по име, просто погледни ме, този живот ще преминем и после пак избирам теб. Браво, бе. Сега какво следва? Сега следва, както казах и тогава, не очаквах, всъщност не мислех толкова напред за бъдещето, но се оказа, че ми е много интересно да свиря на китара. Определено е едно такова успокояващо хоби. Следва да си поръчам електрическа китара, след като пробвах твоите, доста ми харесаха и Доста по-лесно се свири. продължаваме напред. Продължаваме напред. Добре, надявам се това видео да ви е харесало, приятели. За мен беше супер забавно да заснема този целият процес. Не забравяйте да се абонирате. Сайта ми е долу в описанието, ако искате да се спазите урок. Виждаме се следващия път и до скоро. Чао!